Здравейте, аз съм Християн Костов, а това е Profit TV. Днес наш гост е Преслав Китипов, началник отдел търговия с акции в Eurobank и EFG България. Добър ден! Добър ден! В началото бих искал да ви попитам на какво се дължи спада на индексите в последните дни? Не само в последните дни, но и през последните месеци спада на индексите, ако говорим за българския фондов пазар, е в ясна и пълна корелация с спада на индексите на световните борси. Ясна е паниката, която обхванала инвеститорите и това, че много от тях както не оценяваха фундаментално показателите на компаниите през пика 2007, сега не оценяват правилно и фундаментално показателите, които в голямата си част вече са доста атрактивни. Но въпреки всичко никой не може да бие пазара и е въпрос на време да изчакаме и да видим какво ще се случи. Само да гледаме обаче не е достатъчно. Институционалните инвеститори са тези, които трябва да направят първата стъпка, след като се убедят, че нивата са добри за покупка. В тази връзка можем ли да очакваме нова вълна на обратно изкупуване? Можем да очакваме, разбира се, защото в крайна сметка индивидуалният инвеститор е този, който се поддава най-силно на влиянията на по-скоро на негативните и обратно на силно позитивните влияния на пазара. Знаеме, че сантимента е водещ така като чувства, когато се инвестира. Така че да, можем да очакваме, но по-скоро от дребни инвеститори. Как очаквате да приключим 2008 година? С прогноза не бих се ангажирал, но очакванията са ми за не повече от 5% спад до края на годината на главния индекс. Благодаря и успех. Благодаря и аз.